Здравейте! В това видео ще разгледаме три аналитични функции, разбира се, в контекста на практическа задача. Практическата задача е от всяка категория продукти да извадим онези, които са най-много продавани. Самите функции са row number, rank и dense rank. Те имат приблизително сходно действие, но все пак са различни функции и различни неща може да постигнем с тях. Нека първо да видим как действат самите функции. И така, имаме колона с продажби. Ако използваме функцията RowNumber, RowNumber просто номерира последователно редовете. Първи, втори, трети и така до пети ред. Тоест, ако с RowNumber искаме да изведем първите три реда, което съответства на първите три най-продавани продукта, продукта, който е на четвърти ред, т.е. продажбите, които са на четвъртия ред и са на същата стойност, каквито са и тези на третия ред, те няма да излезат в резултата. Ако използваме функцията rank, rank ранжира резултата, като там, където стойностите са еднакви, на реда се присвоява един и същи ранг. Например, първите два записа ще бъдат с ранг единица. Трети и четвърти ще бъдат с ранг 3, защото тук има два реда, които са с ранг 1, т.е. на мястото на 2 е единица и пропуска двойката, следващия генериран, изчислен ранг е 3. После имаме пак 3 и пак 5. И след това 5. И след това 5. Тоест, ако искаме да изведем първите 3 продукта по продажби, съответно ще се излезнат в резултата 4 реда. И накрая, ако използваме dense rank, dense rank също присвоява еднакъв ранг, когато съвпадат стойностите, но не пропуска номерата. Тоест ще имаме 2 първи места, 2 втори места и 1 трето място. И ако с помощта на dense rank се опитаме да изведем продажбите, в резултата ще имаме 5 реда. И така, нека да направим заявката, като преди това да погледнем и таблиците как изглеждат. Ще ни трябват 3 таблици. Таблицата Categories, която съдържа имената на категориите. От таблицата Products ще вземем Product Name, имената на продуктите, и накрая от таблицата Order Details ще ни трябват колоните Unit Price и Quantity, които съдържат единичната цена и количеството, което е продадено. Така да видим как изглежда това нещо като SQL. Да започнем заявката с таблицата Categories. Така, Inner Join. Към нея ще включим Products. Свързващите колони са категория ID от едната таблица и от другата таблица. След това ще добавим Order Details, отново с Inner Join. Така, и тук свързващите колони са Product ID от едната и от другата таблица. В резултата искаме да видим името на категорията, това е колоната Category Name, името на продукта, съответно Product Name, и след това трябва да изчислим сумата на единичните цени, умножени по количествата продадени продукти, Unit Price, Quantity, функцията е Sum, ще сложим като псевдоним Total Sales, и понеже имаме агрегираща функция, трябва да групираме по категории Name и Product Name, т.е. Group By. И може да сортираме резултата. Order By. Първата колона, т.е. по категория и след това по сумите, Descending, в нисходящ ред. И така, в резултата имаме отделните категории, продуктите и кой продукт на каква стойност се е продавал,
съответно подредени в нисходящ ред от най-много продаваните към по-малко продаваните. След това обаче са всичките продукти, а ние трябва от всяка категория да изведем първите три продукта. Да затворим етапа. Да добавим функцията rowNumber over partition by колоната category name. Клаузата partition by, тази колона, която споменем в нея, при промяна на стойността в колоната, функцията започва да изчислява отново. Т.е. когато се смени категорията, номерацията ще започне отново. След което ще добавим клаузата order by. С помощта на тази клауза се управляват изчисленията как протичат. В нашия случай изчисленията трябва да са по колоната sum unit price по quantity и ще посочим descending. Тоест descending означава, че от най-много продаваните към по-малко продаваните продукти да бъдат подредени резултатите. Така ще сложим row num като псевдоним. И когато изпълним заявката, виждаме за всяка една категория продуктите подредени първи, номер, втори и така нататък по стойността на продажбите. Само че не искаме от този резултат да оставим само първите три за всяка една категория. Тъй като функцията rowNumber е аналитична функция, резултата от тази функция не може да бъде филтриран в WhereClause-ата, нито пък в Having, където се филтрират агрегиращите функции. Между другото, сигурно обърнахте и внимание, че добавяйки функцията rowNumber, аз не промених групирането на данните. Това е така, защото аналитичните функции се изчисляват най-накрая. Тоест, в нашата заявка сървъра първо ще групира данните по category name и product name, след което ще изчисли резултатите от агрегиращата функция sum и след това вече ще изчисли и резултатите за row number. Така че, за да филтрираме резултата на row number, ние трябва да вложим тази заявка и вече във външната заявка да направим филтрирането. Нека да видим как ще стане това нещо. И така, with sales ще бъде псевдонима. Влагаме заявката. Ще изместим за пригледност. Така, основната ни заявка, select sales. В резултата искаме да видим category name, след което името на продукта, след което искаме да видим сумите на продажбите, total sales, за control да изведем и row num. И сега вече може съвсем спокойно в where клаузата да направим филтрирането as row num по-малко или равно на 3. Така, когато изпълним заявката, виждаме, че от всяка категория остават първите три реда, така да се каже, което съответства на първите три продукта, които са най-много продавани. Най-висока стойност на продажбите имат. Така, ако сега заменим функцията rowNumber с функцията rank, просто за да видим какъв ще бъде резултата, виждаме, че отново имаме първи продукт, втори продукт, трети продукт и така нататък. Но в момента резултатът е такъв, защото ние нямаме два продукта от една и съща категория, които са били продавани на една и съща стойност. Стойностите им са различни и затова резултатът от rank е подобен на този от rowNumber. Нека да върнем rowNumber. Ще добавим още една колона. От тази колона ще изчислим с помощта на функцията count кой продукт колко пъти е бил продаван, без да отчитаме количествата, които са били продавани или стоеността. Просто факта, че дадения продукт е бил закупен. CNT sales ще бъде псевдонима. И сега вече може да добавим функцията rank и да направим ранжиране на резултата по този count. Rank over, ще запазим partition by да бъде отново по колоната category name и сега за order by
ще използваме функцията count и отново ще искаме резултата да бъде подреден в нисходящ ред. Нека като псевдоним да използваме rank_num. Така, след което в основната заявка ще направим някои промени. Първо филтрирането ще бъде по rank_num, по-малко равно на 3. Ще добавим и самата колона rank_num. Така, и тук е добре да добавим и CNT cells, за да видим какви са резултатите в тази колона. И така, сега виждаме, че например за първата категория продукта, който е на първо място, той е бил продаван 51 пъти, но в класацията на RowNum, т.е. той не може да се каже, че е класация, но иначе RowNum го определя този продукт на 11-то място, ето го на 11-то място, и това са първите 3 по ранг. Също така, категорията подправки извежда 4 продукта. Това е защото виждате в последната колона rank_num имаме последните два продукта са с ранг 3. Това е този ефект, който ви обясних преди малко. Така, и другите категории са по 3, но тук има например ето в млечните продукти имаме два продукта, които са на второ място, т.е. нямаме трети, защото имаме два, които са на второ място. И така нататък. Сега ако добавим и dense rank, за да видим при dense rank как изглеждат нещата, ще запазим останалите параметри, partition by клаузата, order by, само псевдонима ще го задам да бъде dense rank. Така, слизаме надолу в основната заявка. Първо ще добавим колоната densNum, така, след което densNum искаме да бъде по-малко или равен на 3 и ето го отново резултата. Сега вече виждаме подправките. За подправките излизат 4 реда, както и преди малко. Но има и други категории, които са с по 4 реда. Например, млечните продукти, ако погледнем, там също са 4 реда, защото имаме два продукта, които са с еднакъв ранг. И следващият е 3, т.е. последният от млечните продукти има ранг 3. Също следващата категория отново е с 4 продукта. Пак са първи, втори, трети, но имаме два, които са на второ място. С вас видяхме как може да използваме тези 3 функции, за да изведем първите 3 продукта, само че първите 3 продукта, както виждате, са относително понятие. Когато имаме няколко продукта, продавани на една и съща стойност, може резултата да се състои от повече от 3 реда. В зависимост от ситуацията, може да използваме row number, rank или dense rank. Благодаря ви, бъдете здрави и до скоро!